Нова фаза в войната Русия-Украина. Кой обидаря дуги на разговор в студиото с бившият заместник министър на външните работи Милен Кремичев. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер, благодаря за поканата. И аз ви благодаря, че сте тук. След малко ще говорим за това, но преди това, зарите ли България към Русия? Ето днес е повече от ясно, че ще купим по начина, по който иска Газпром газ. Определено залита още от първият момент, в който падна правителството на Кирил Петков, защото вие си спомняте още при връчването на мандата на втората политическа сила, след това и на третата, съставянето на превръщането на мандата от страна на БСП на президента Радев, неговите първата му реплика беше, че страната оставена в тежка икономическа криза, от гледна точка на енергийните доставки. Тоест, този рефрен беше стартиран още самото начало, преди още да започне да работи това служебно правителство. Така че това изказване много съмнително всъщност съвпадна и с изказването на посланик Митрофанова, която до сега си мълчеше на тази тема, но с падането на правителството на Кирил Петков, тя започна веднага темата, че преговорите за Газпром могат да започнат във всяко едно време. Така че това съвпадение на такива изказвания водят на, и разбира се, преждеговорящите, водят на така, настоятелното мнение, че русофилските партии набират скорост в България, от една страна, а от друга страна Русия и руската пропагандна машина прави всичко възможно да види колкото може повече проруски настроени партии в следващия парламент. Така че президентската кампания стартира и Русия участва много активно в нашата даже предизборен живот. И кога не е участвала? Да, но сега наистина е плашещо силно. Наистина се вижда, че този изказ, който всъщност се изсяло в полза на Русия и за военната техника, която, както се видя, е била забавена за над 1 милиард лева за износ на българско оръжие. И отново за повдигнане тези въпрос за отърваване от тези стари съветско оръжие и предоставянето в Украина. Всички тези теми, газа, всичко това отново навлиза в една решаваща фаза, защото България за пореден път я потикват западните партньори да се откъсне от тази тежка зависимост, която има тя от Русия, но ние продължаваме да се натискаме. Не след поредният призив от страна на украинския посланник. Да. И след това госпожа Нинова, знаете какво каза? Служебното правителство моля да не дава оръжие на Украина. Аз съм изумен за пореден път как се вземат дългосрочни решения от едно доста кратко, според очакванията, правителство, защото рано или късно аз съм сигурен, че каквато и коалиция да има, колкото и тя да бъде непротивна за участниците в нея, ще има такава, защото наистина на хората в момента им омръзна от избори. Така че, да, може би то ще има кратък живот до следващата година, но при всички положения този парламент ще сформира някакъв тип правителство. Така че в момента виждаме, че се назначават министри или се правят някакви промени, които ще бъдат за 2-3-4 месеца, те ще бъдат махнати, ще бъдат сложени нови хора, наново трябва да се започва някаква политика, дали икономическа, дали социална. Така че този хаос, който настъпва в момента в страната ни, в крайна сметка и обърква и нашите западни партньори. Видимо е, че няколко пъти имаме възможност да изиграем картите си добре, както направи и Чехия, и Словакия, и Румъния, и Хърватия. Ние продължаваме да тъпчем на едно място, даже леко залитаме на изток, все повече. Нали чухте не си от пресконференцията извънредната, такава, че много трудни ще бъдат тези преговори с Газпром и може би ще се наложи да върнем, аз поне така разбрах, вие кажете какво ще разбере, да върнем част от тези дипломати, които изгонихме. Това ще го направим ли според вас? Това няма да намали цената на газа по никакъв начин, защото давам още един пример. Външният министър на Унгария Петър Сиарто посети Русия и се срещна с външния министър Лавров. Отваряме една скоба към преждеговорящия, който казва, че политиката няма нищо общо с цената на газа. Не смятам, че е точно така, защото виждате, че външни министри преговарят за доставките на газа, не преговарят директори на газови компании. Но отиде в Русия и между другото Русия за последната една година е вдигнала 4 пъти цената, на която тя доставя газ на Унгария. Една от най-
приятелски настроените и добронамерени към Русия страни в Европейския съюз и в НАТО. Така че, ако ние си мислим, че ние ще имаме някакви по-преференциални цени сравнения с това, което получава Унгария, много се лъжим. Само да дам още един пример. Ясно Унгария... ли, че газа сега ще бъде по-нисък като цена от американския втечнен газ, при положение, че все пак е важно уточнението, слотове нямаме. Според мен не може да в момента никъде не може да се намери ефтина газ, защото всичко наистина залага на дългосрочни договори. И наистина Испания в момента доставя втечнен газ от Съединените щати на по-ниска цена, отколкото Русия доставя газ по тръбопровод на Унгария. Но това всичко е вързано с 10-годишни договори, те са договорени предварително тези цени. Така че ако ние в момента отидем, както има желание да се отива в Египет или в Катар, в други държави, които са производители на газ, те ще кажат също нещо. Първо, ние сме нашите квоти са запълнени почти на 100%, и второ, ако ви искате да се наредите на опашката за да станете наш потребител, подписва договор минимум за 20 години. В момента Катар подписва договори за 20 години, т.е. толкова обвързващ договор, който в момента никой не би подписал, ако беше нормална ситуацията. И какво? Зимата ще има газ, но на висока цена. На огромна висока цена. И за потребителите, битовите също така. Очакваме и увеличение от страната. Да, за разлика от западноевропейските държави, където 40% от потреблението на газ, например в Германия, е за битови нужди и се потребяват населението, в България то е 4%. Тоест, да, битовите потребители ще бъдат ударени жестоко, но в крайна сметка предприятията, тези, които наистина не могат и се разчитат на газ за своето производство, те няма да могат да оцелят. Всъщност там е големия проблем, защото доставките на газ ще ударят повече бизнеса, а бизнесът означава да освобождава хора, да има социално напрежение. Ще се повишат цените, оттам и инфлацията. Инфлация, и след това пак казвам, когато ставаш конкретно способен, първото нещо, което правиш, освобождаваш работници и вдигаш социалното напрежение. Това е основната, с която ще стане. Особено есента очаквам наистина недоволство на гражданите да се развие, това да прерасне между другото и в изборите, и в начинът, по който и се гласува. И вероятно ще има протести. Но то бизнесът, да ви припомни, искаше да се плати на Газпром в рубли. Да, защото явно виждат, че няма да оцелеят с други цени, но за мен това е погрешно мнение, защото няма да намерят по-евтина газ, отново казвам категорично, защото в момента, както се видя и в преждеговорящите, няма начин да има по-евтина газ. Газта е такава, каквато в момента се определя. Истерията е огромна и тази истерия повтаря, ако си спомняте, истерията за ваксините при няколко години, които, когато държавите от Европейския съюз се конкурираха една друга, да си крадяха квоти, да си препродаваха ваксини една на друга и беше страшна истерия за кой да купи ваксини за населението. В момента същата истерия, едно към едно, се случва сега и с газа. Ние се борим една с друга, ще преговаряме те първа за още количества с Азербайджан, обаче... Но то нямат свободни такива. Урсула фон дер Лайен отиде в Азербайджан, защо тогава трябваше да ходи и нашия премьер тогава Петков. Изобщо хаосът е толкова голям, а този хаос всъщност предизвиква и този ценови бум. А може ли да разчитаме на общо европейско решение за газа? Е, видимо, че не можем. Защото както се видя и с ваксините, както се видя и преди това и с бежанците, всеки сам да се оправи. Бяхме оставени сами да се справим и с бежанците, и с ваксините, и с, в момента с газа. Да, наистина има някакви опити за налагане на политика, но проспаните 12 години за начин на диверсификация на газ доставки, не само в България, в целия Европейски съюз, достигнахме до там, че в момента за 4 месеца трябва да наваксаме 12 години проспано време, в което станахме в един път и половина по-зависими от доставките на енергоисточници от Русия. Сега като говорим за Русия, войната навлезе ли в нова фаза след убийството на Дугина? Още преди убийството на Дугина войната навлезе в нова фаза, защото се вижда, че руската армия наистина започва да буксува все повече и повече. Има едно изследване на американското и на британското особено разузнаване, което казва, че за последните 10 дни всъщност Русия напредва с около 1 км навътре в Украина, което може да си представите за какви тежки военни
военни действия се говори. Така че това буксуване всъщност и предоставянето на наистина на много голяма помощ от страна на Съединените щати, те имаха първоначална план да дават военна помощ на Украина в размер на 100 милиона долара на ден. В момента те са достигнали 60 милиона долара на ден, откакто е започнал конфликта. Сигурно те ще продължават да вдигат тази помощ. Тази помощ, която постоянно влиза в Украина под формата вече на модерно оръжие, дава възможност на украинците не само да снабдяват с по-тежко въоръжение своите фронтови войски, но наистина да създават партизански движения вече в тила на врага. Така че тези атаки с дронове срещу щаб-квартирата на военноморския флот в Севастопол, в Крим, това, което се случва, взривените мостове, всичко това са наистина подривни дейности, които целят допълнително отслабване на руските военни в Украина. Защото отново има изследване, което показва, че ако Русия иска да превземе 40% от територията на Украина, на тях ще им трябва 700 000 военнослужащи полицаи, местни доброволци и така нататък, които да опазват вече завладените територии. Което означава, че те трябва да се борят с постоянни подривни дейности, които тепърва ще растат. Ясно ли е кой стои зад убийството на Дугина? Виждаме взаимни обвинения и от страна на Русия, и от страна на Украина. А Кличко пък заговори за нова желязна завеса. Тук има един много интересен, много интересно сравнение. Как руските служби и руските полицейски органи разкриха само за 2 дни кой уби госпожа Дугина. Те всъщност 2733 дни не могат да открият кой уби Борис Немцов. 5873 дни не могат да открият кой уби Политковская. Тоест тази бързина, в която те разкриха, че става въпрос за Украина, е меко казано съмнително, защото... Това вече излезе име на въпрос на жена. Да, точно така, две дами. Така че, да, според мен, в крайна сметка, не смятам, че Украина стои за убийството на Дугина, на Дария Дугина, защото тя самата всъщност доста промени своят политически мироглед. Тя много рязко реши да се присъедини към европейската десница. Тя влезе в контакт с Марин Льопен, тръгна да създава такава дясна националистическа формация в Русия. И всъщност тя започна да взема много от поддръжниците на Путин и изобщо на начина, по който той провежда политиката. Така че национализъм е свещената ябълка на режима на Путин. Той много държи на него. И в момента, в който Дугина влезе в това поле и започна да краде симпатизанти, бидейки по-крайна всъщност от това, което има като изказ Русия, тя почна от поддръжник на режима да става негов критик, да се смята, че режима на Путин е по-мек, отколкото би трябвало да е. Така че много е вероятно това да е направено, извършено и с цел разчистване на вътрешна опозиция. А тя ли е била мишената, господин Кремечев? Почти на финала на нашата. Това трудно може да се каже, но наистина може би тя е била мишената, защото в крайна сметка, отново казвам, тя много бързо се еманципира и надрасна своя баща, който по-скоро е идеолог, той е по-скоро теолог на евразизма, докато тя започна много практически да навлиза в руски национализъм и да развива този национализъм от гледна точка на европейския такъв. Така че според мен тя влезе в полезрението, започна да краде от идеите, крайните идеи на руски национализъм и стана неудобна това, че е за руските власти. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи. Милен Кривичев пред Деня Тунер. Сега следват рекламите. Ви останете с нас.